на мечтите. Како си мар, аз ще ида да купя зеленчуци и плодове. Добре, аз ще ида да набера даровете в храма. Добре. Дадо кака по-бързо да купи зеленчуците. Тоест, колко съм объркана и задръстена. Аз тръгвам да купувам зеленчуците. Как забравих? Да не си забравя и скоро главата. Забравих си телефона! Боже, кака много се бави. Боже, Роли много се бави. Какво ли има? Не почакам ли да ида? Не. Трябва да ида да видя какво прави. Да, веднага тръгвам. Роли? Роли, спокойно, още малко стана. Спокойно, още мъничко и вече всичко ще е наред с нас. Да, никой не се нали? Точно така. Всичко ще се оправи. Хайде седни. Точно така, добре. Вода. Готово. Роли, къде тръгна? Тръгвам към портата на онзи свят. Како? Какъв свят? Роли, къде тръгна? Чувствам, че няма да мога да оживея. Ще си предам душата. Стига, Роли, хайде да се връщаме. Не, Роли. Не издържам. Роли. Ели. Там. Како там ме добра? Како съм ме добра? Роли. Роли, какво има? Тук ли съм? Наистина. Роли, тук си. Спокойно, Роли. Аз наистина оживях. Мислех си, че ще умра. Приготви се. Хайде отиваме в ремонт. Хайде, ето, да се помолим. Ели, стоп. Бързо ми коли, ако няма ще провери. Кики, обръщай се, снимай, Кики. Како? Ели, Ма как? Дали не знам как? Да някак ме е наранил. Роли! Роли? Не! Роли! Отвори очите, како? Како? Роли? Не, како? Роли? Ще умра. Роли, не тръгвай! Не! Трябва да тръгна. Не! Како? Не мога вече да издържам първия път. Не се предадох му вече. Още ми ръката. Не! Како не? Не! Роли! Пауза. Какво? Умряла? Не! Отивам при сестра си! Роли! Роли! Ти не си умряла, Роли! Стани, Роли! Събуди се, миличка! Роли! Хайде, стани да си вървим у нас! Хайде, семейството те чака отпред! Хайде! Ти не можеш да се умрява! Семейството те чака! Роли! Хайде! Хайде да вървим! Не! Хайде, Роли! Роли!
да си мисля, детето. Dacă trebuie să-i sложим să